Дори нещо видео газира са ни изпратили нови вкусове, които трябва да ги пробваме и ще ви кажем какво мислим заедно с Бат Пешо. Имаме цяла кутия и машина за газиране на вода. Така че сега ще си направим с новите вкусове. Аз къде оставих другите, я ги дай. Я ги дай докато аз отварям това. Не, всъщност я ги махни. Я ги дай докато аз отварям това. Така. Имаме... Какво имаме? Зиро шура. Не, ананас. Междуто е с зиро, да. Имаме киви и имаме зиро кола. Защото аз имам и кола. Я ги дай другите сега. Не бе, стига такова. Тук имаме кола. Ама е с захар. Тази с захар се води, да. Тази е, това е манго и лайм, мента, нещо си такова. Така. Също така са ни доставили Glass Cups with Lids and Straws. Явим. Шнорхел. Охо. Ужас. Са пак ще почнеш да продаваш сокчета на махалата. Имам бурканче Дай го бе. с дупка за сламка. Да, ама виж, има пластмаса, да не мога да го улееш. Давай, хваща ти го. Еднопосочна дупка. И има... Това има стъклени сламки върху то. Запазиш костенурките. Има и още нещо. Има четки за почистване на сламките върху то. Може и та от туалет. Може и тя. Добре. Аз няма да пробвам сега сламката. Реално имам 4 буркана. Това е специален такъв сет. Мисля, че го продават на сайтчето. По 500 мл са бурканчетата. И имаме 2 почистващи четки. Беше го само жут, не е пил газиро, така че за първ път... За първ път ще му направим и сега. Само дето ни трябва шишенце. Това не е шнорхел, бяга от тук. Пловец, не, няма се оригваш. Така. Махаш това. Само видим дали имаме заредено. Имаме заредено. Тако. Иначе ще пием овкусена вода, какво? По принцип да. Пълним си вода. До тук. Имаме вода точно до линията. Как е една капачка? Тя е една капачка. Колко е голяма всъщност от тия? Тя е една капачка със сигурност, 12 капачки със сигурност няма да свърши разтвора, ако ползваш капачките на бутилката. Защото на мен не ми изглежда... Не, ти трябва да ползваш и тия. Това е цялата капачка. Те са големи. Така, гледай сега какво ще направим. Първо... Уоу! Моля, аз го цъкна, къде си цъка? Тук отгоре. Значи, от 1 до 3 секунди държиш за газираност. Натискай. Добре. Чакай си да мисля число. Така. Това ли? Това? Това изобщо не е газирано. Вече е газирано. Не, още не. Не, спри, защото гледай сега какво става. Ще ми казваме и очила, бе! Чакай. Чай имаш освобождаване, чай забравих, оп. Що ми каза, взема ни очила, аз знаеш, че ще гърми. Я брой сега. Директно на какво? На бутилката. Види тай. Да видиш колко е газирано, да преценим дали е добре. Една глътка, бе, изпи водата. Това изобщо не е газирано. Да, бе, аз пия газирано, но това не е газирано. Ама трябва да става и аз да го пия, сега трябва да досипам вода. Кълъв. Балък се нарича, не кълъв. Значи, ако не се лъжа, не трябваше да газираме след като вече е газирано. Стига! Нищо и няма. Чакай, бе, сно! Това са гръмна и... Беше, това е много газирана вода. Не е вярно. Нищо няма, бе, като много е чешмяна вода от всякъде. Мати тя, леки болни правят ти отлици, бе, това бри, бе. Това ще стане за пиене. Да, после ще имаш ебати газове. Опа, трябва да се цензуриш. Ще те цензуриш? Нищо няма, бе. Гледай сега какво време. Воу. Така, не си спомням колко големи капачки трябваше да сипам. Значи имаме... 2 пръста. Избери кой вкус първо пробвам.
почваме по-малко на трапчевия, значи това. Кое е това? Кажи го. Киви. Киви. Let's go. Така. Поне няма ползваме стандартното към шише да си го разтворим. Буркан е колко? 250 ли е това? Или 300? 500 са. Половин литър е един бурканче. Да? Uuuu. Не, Шегувам се. не историята с бъза е. Така, сега сипваме някакво количество. Така. И сипваме малко такова. На око, с линия. Така. Разбъркваме го. Може би прекалих с сиропа, ще разберем. Тая пяна да не е веро, да не си го бърка. О, не пише веро. Добре, оставям го така. Нали сбърскам от нос на оливите. Няма проблем. Добре. Имаме киви. Имаме... Какво ще пробваме? Трябва да пробваме новите. Имаме атанас. Не глежда. Това трябва да го пиеш. Но... Чакай, ти на едно място продължиш ги... Не бе, как тестваш нещо? Да я знам, може на финала да Нас това те мерише много свежо между другото. Ти ли ще е доволна после? От нас ли? Да, ако ти го пиеш. Верно. Тарикати. Така. И докато се лигане с пеше време да ви споделя за специалната промоция, която Газиро прави по случай това видео. Всеки, който си поръча машина за газиране от Газиро, получава 2 сиропа по собствен избор, използвайки кода, който виждате на екрана в момента, в следващия един месец от това видео. Оп! Това мяза на дерби, бро. Не, имаше едни сладоледи. Не, едни желирани бомбони на Кока-Кола. Като Харибо, ма бяха малки коки-кола. Да. И то точно на това мериш. Но точно на това. Харибо с такова. Тук ще имам косаме. Вече го няма. Давай. И го мазах с нещо. Добре. Имаме кола без захар, атанас и киви. Кое по-робваш първо и оценяваш. Не. Това е добро. Само ето не го газирахме достатъчно или просто заради вкуса. Май прекали с вкуса, не мога да сетя газировката. Се напиеш от сиропа директно. Много е добро това. Бато това, направо, знаеш как ще го представям? Брал си го на ледено сокче. Не, ще го развалиш. Защото леденото сокче ще се събере като тайка от тази страна на леда. Не бе, ще бъм се. Да я знам, няма да е добро. Бъдещия медик тук говори, аре, дай. Това няма да включиш. Добре, колко от колко? На атанаса. 10 може газировка му трябва. Още газировка, малко го газирахме. Не можеш така да го газираш. Що? Какво толкова? Защото изригва, брато. Не. Как така? Давай с атанаса. Не, според мен си прекалил. Това е много добро също. Прекалил си тук с сиропа, защото тук газирано се усети повече отколкото в кивито. Тая е същата бутилка, тук газирано се усеща. Газираното е същото. Аз тук го усетих по-малко, между другото. Това е много добро също. Ама как няма захар? Буквално от мен ми докарва на много сладко. Това беше по... Виж колко сложиш, толкова ти го сложиш, защото ако сложиш малко няма го усещаш много сладко. Аз сложих малко повече да сме сигурни, че е сладко. Да не е някакво като вода, дето си... Първо си измил шето от кола и останало вкуса от колата във водата. Колко на ананаса? 9 от 10. 9 от 10? Това ти хареса другото повече? Добре, другото ми хареса... Дай колата без захар. Това е кола стил газиро. Нали? Няма нищо общо с Кока-Кола, нищо общо с Пепси, тяхно само нещо собствено. Ама пак докарва на нея желирани бомбони. Бата, мериш на желираните бомбони. Тук изобщо няма газирано, сега ще го засили. Не, имам чувството, че колкото повече сироп съм сложил, толкова по-малко усещам газирането. Да, това ти казвам. Тук най-силно се усещаше газирането.
Да го засилим, няма гръм. Няма гръм на вик. Добре. Това? Колко от колко? 10 от 10, защото е уникално. Уникално е, наистина уникално. Кефиме това, тази кола. Това е Zero колата, защото имам още една кола, дето е кола с захар. Имаме и Zero кола. Zero колата е това. Беше много добро. Така, кое пробваме сега? Имаме манго. Не, мангото не го ли пробвахме? Не, ние ананас слоехме тук. Имаме манго, мен ми е любимото по принцип мангото. Имаме бъслайм и мента. Имаме колата с захар. Кое ще бъде? Кажи кое ще бъде? То ти облизва краката ли, бе? Стига, бе, сно. Това е това. Добре. Твоен фейворит. Дай ми начаш. Тия да ги изпием ли и какво ще правим? Ще ги пием по принцип, нали? Това е идеята. Не, говориш, защото за другите вкусове ще трябва много. Това вече няма газирано. Как да няма газирано, гледай какво прави? Чак газирано ли го? Той е газиро. Виж колко е газирано, бе? Не. Хоп. Това какво беше? Мангал. Това много... Не е в кисното, ама като концентрирано, много специфично мириши. Другите си миришиха на собственото си нещо, това само на манго не мириши. Това мириши на... Не знам. На нещо много концентрирано мириши. Стига. Само толкова ли? Да, е много сладко. Тук се изприщим. Той ми даде цигарата. Не, дай ме. Аз сега ще изпуша на камера. Обещавам ще я върна. Той иска да задърпате. Аре, прой. Манго. Това за момента от всичките вкусове до сега мога да кажа, че не съответства на това, което си представях. Не е гадно, но спрямо другите три вкуса, това за момента не е на последно място. Не е гадно, просто... Бате, това е манго, е. Той не обичат манго. Свана ли? Не е гадно, просто... Спрямо другите три неща, това ми е най-малко ми харесва, но му давам 8 от 10. 8 от 10 му даваш? Добре, я ги подреди, кое ти харесва най-много. Нареди. Тия са равни, защото и на двете ми казах 9 от 10. Това е 10 от 10. Кивито е 10 от 10. Да, аз му дал 10 от 10. Върна много добро. Поставя това кетчмания. Чао! Ти сега се хвърля върху масата. Давай. То май това? Какво повече са? Така е. Айде. Здраво. Шли да газираме някое с повече газирано. Да го направим на максимума и ще вдишам през носа. Давай, ще... Крампираме пак нещо. Send nukes, I mean... Няма значение. Дай, пускам. Стига, виж, издиша вече. Сега какво, задния бутонец? Аре. Ти излизаше пара от това. Това не е изобщо газирано. То също намири с някак да го кажеш, ама... Виж как ги пиква, значи не е газирано. Това не е газирано. Пешо ти е много газирано. Още не е толкова газиран, колко водата си газирах, между другото в офиса. Ти нямаш представа колко газирано пиех на масата, аз само шлепам, раздавам, казвам 21 и следващия момент усещам как направо гърдите ми ще гръмнат. Аз съм пил по 4 литра на смяна така вода. Не, добре. Той е готов да повърна между. Той и аз като го гледам бих. Добре, сега, поне колата вече пихме кола. Ще сложим бъз, слайм и мента. Къде е бъз? Елай. Ама ти вече си правил ревю. Да. Да, аз съм го халесал и съм халесал съм.
Това е толкова концентрирано, че даже не мога да кажеш какъв е концентрат. Аре, няма прекалено тук. Сироп за разреждане. Буквално. Не бе, дай го Да, разбъркваме. знам. Ама, внимай. По-спокойно с лъжицата. Така ли да остана? Да. Ай. Това, ако направя вкъщи, съм мъртъв заради малко. Давай. Тук не е малко. Това е бъс. Да. Бъс лайм и мент. Има и лайм. Да, защото не е чист бъс. Добро е. Ама не, между другото май му трябва още. Май е достатъчно концентрирано. Поне вкъщи. Много е сладко това, Да, ти вече си отвикнал на нормалния бъс. В момента. В смисъл, даже може да го стоиш повече и газираното го направихме перфектно. Да, не, добре. Даже ми харесва повече от това, дето му дадох 9 от 10. Нали? Което, кое беше... Това е Атанас. Да, това ми харесва повече от него. Въпреки не, всъщност, много е добро. Просто това е най-доброто. За мен това ми харесва най-много, но това също му давам 9 от 10. Добре, значи, кое ти хареса най-много? Лайма. Кивито. Така, второ място кое е? Те и трите за мен са на второ място, защото съм им дал 9 от 10. Значи кола, тая кола, този лайм и Атанас. Се оригва, моля правиш аутро на видео да се оригваш. Няма как да спиш газирано, се оригваш, готини, ако искате и вие да пиете. Или пърдиш. Може да използваме Да бе, слушам. Готини, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно и ако се чуете ли да си го вземете, ако харесате газирано, строго препоръчвам. Пешо, какво ще каже? Много е добро, между другото. Аз съм... Кажи, какво ще кажеш? Не, стига, моля те. Много е добро, много е добро. Милиция, говорите. Айде, давай. Благодаря, че гледахте. Чао!